Това е хубаво. Кое? Пусни малко аванс. Дигай нагоре. Дигай още, давай. Ще му оплетеш. Айде, оплети ма. Оплети ма. Няма никога. Ама дигни и иди там, Ма тя оплетена вече, то отиде. Ама така не да отпускаш. Да, нон-стоп да опълнат. Дигай нагоре, бе. Чакай, че ще ми чупиш пръчката. Да готово, дай. Я ще го. Това е хубаво. Чакай. Искам аз, да. Добре. Дигай нагоре, бе. Колко ще ги намъкнеш? Да. И времето е студено. Не бе, аз съм. Еми, тя рибата отиде на там. Да, ма виж аз как се дръпнах надясно. Няма да се карат за такива работи. Сега ще го изкарам. Аз... Той е малко. Пуснай го, да. Ага. Не, аз ще го докарам. Много, още се оплетем много, ще го докарам. Ще го докарам тука. Идва. Той отдолу минава. Сега затова пръчката ми е надолу. Докарай го тук. Айде. Ба, това научиш. Това не мърда. Не, в смисъл... Възможно е. Мърда. Или е голямо, или се е оплел. Защото тежи. Готово, излеза. От там където се е. Голяма е. Голям пък тук е там и два. Сега ще видим кое. По принцип, вземеш ран, на раната отиват, носи полегичка и чак вече накрая. Ще очакам най-пановата. Там може да се беше забил в някакви водорасли. Може. Това пък нямаме време да си изгледаме едно видео. О, лъчко. Не, по-голяма. Ай, идва.
И Знаешь, как просто. да бе, закъдне сте мене не могли. Взимам и аз. Ама ти на кой ще ходиш? Нета? Да си вземам моето. Та така да ни вадим винчета си едно. Варе храници. Да. Просто там е станал хубав облак и е там цялата риба. Да, е за хран. Да, за хран. Ние цуро, може наистина да имаме от това. Чай да гледат, да гледат. Точно като едно време. Идва. Не. Не мога да спра. Ай. Да, ето. Дай, я сам да направя. Карай. Айде.